от сега става законна дъщеря на Господа, чрез молитвата, която ще повтори след мене. Господ ще те благослови, Господ ще те пази. Това не го забрави. Защото тая молитва е нещо много важно. Ти ще чуеш договор с Господа. Предаваш душата си, духът си, тялото си на него, да му служиш и да му се покаяш. Затвори очи, повтаря след мене. Аз вярвам, че Исус Христос е Господ. Аз вярвам, че Исус Христос е възкръснал от мъртвите. Господ Исусе, аз вечер, аз те моля да ми простиш всички грехове, които съм извършил, съзнателно и несъзнателно, които са дошли чрез наследствена връзка от майчина и бащина страна до 16 поколения назад. Предавам сърцето си, предавам живота си в Твоите ръце и Ти обещавам, че ще Ти служа и ще Ти се покланя, докато съм жив на тази земя. Амин. Аз те моля, Господи, Ти да благословиш. Нека, Господи, да я пазиш от всички изкушения, с които ще се сблъсква. Пази от всички пороци, Господи, защото тази вечер тя предава живота си на Тебе. Благославяй, Господи, в нейната детска възраст, работи чрез дарбите си в живота ми. Благодаря Ти, Господи, за нея, че обичаш и я приемаш. Амин. Бъдете благословени и се поздравете в името на Господа. Бог да ви благослови, отново ще се видиме.